Здравейте хора, аз съм Бепарси все 7, тук с мен от IBF5 и Илмаз. Или се така 330. Да, той вече е с такова име. Както виждате, реших да постива Майнкрафт. Да няма мозък, всеки знае. Мъкни бе. Както виждате, намерихме село, пък сега отивам в къщата, в която ще ви разведа. Да започна от моята стая. Ето това е общо взето моята стая, но имам и тайни честове. Ето. Както виждате, то е нещо като дъпакта, подобно. Но не е точно дъпакта. Ето. Да, не. Ето както виждате. Както виждате, сме поиграли доста време. Ти си е доста време. Ето както виждате, съм се запасил с оръжия. Златни ябълки. Енчантиер. И съм понастидал. Ето тази е стаята на Clears или Светослав 123. Тази е на Сърка 330. И имаме нов член в отбора. Борко 888. Той е тук в сървъра, но не говори. Ето това е общо взето неговата стая, както виждате. Нещо като Стинуей. Да, нещо подобно като Стинуей, да. И аз стига, ще трябва да излизам всякакъв от кладенеца. Може да вляза с такова име. С какво е? Дали искаме да му кажеш, че едно от такъв основен камък и някой е влязъл с такова име много смутно. Да. Което и аз се питах. Съркаде, пратих ти покана. Чакай, че Бобо, този слаб аж. Човек. Привлече Крипър. Чудо голям. Аре, пръти пак. Както виждате, много бързо пише. Але? Както виждате, имам си скин. Какво е той? Алекс? Не бе, Клик на мене и места, телепорта ми. Само... И здравейте хора, пак се върнахме. Просто нещо клипа, нещо лагна и ето ми го скина. Моя скин е ония дето съм. Ония, който го хареса. Аз всеки път влизам с друго име. И всяко име има скин. Знам. Ето го моя скин, ще изляза навънка, за да ви го покажа. Сега ще ви го покажа. Ето, имам си грамотевица отзад. Пора, ще затворя за малко. Окей. До после. Както виждате, имам си слушалки. Чалп. Алтай. Значи тук. Значи той беше публично отрязан нашия човек. Какъв ти е новия акаунт в YouTube? Или си със стария? Още не съм направил. Къде качваш клипове? Стария. Окей. Надявам се да ви е харесало това, което правим за сега. Това е къща от този камък, от основния камък. Човек, ако вляза с един скин, е регистриран от някой човек. Ако вляза с друг скин, пък е баннат. Окей. Както виждате, това е общо взето. Мога да ви покажа другата къща, но все пак тя беше малко такава, лагава, тъпа. Общо взето.
тук е малка тайна. Да видите. Ще паузна клипа за малко. Да. И се върнах отново. Това е новия акаунт на този човек, който мисля да го Трябва да убия. вземем, но не така бе друг. Да, бе друга. Тъп скелета, стига си цели, бе. Както виждате, лъкавия адски мощен. Имам си мощ безкрайна, безкрайност 1. И имам си X мощ 10 значи. Тук гледам, чакай да поемило се, чакай. Бе друга е малко тъпичо. Нищо, боя далече от спална. Колко далеч? Има към милиони километри. Няма да идва скоро време тук човек. Милиони километри, човек, чак пък милиони. Ай, милиони са. Колко милиона? 5 милиона? 6 милиона? Километра от спада. 12 милиона километра. Тото е се рекорде. Праси, добре. Както виждате, това мисля да го направим до пакто. Да бъде наш до пакта, ще го кръстим до пакта 5. Или нещо друго. Добре да е друго име, не искам да копираме хората. Да, добре. Малко ви е гадно, че ще копираме до пакта. Някой име. И здравейте хора, отново върнах се. Сега ти какво сееш? Картофи? Картофи. Знаех си. Няма храна никъде трябва да Аз имам пшеница. Пшеница и кратник, картофи, много краставици. Вити краставици, бе. Аз засея пшеницата и морковите. А къде е тази храна ви? Какво сте направили тук, че? Взехме я на заем. Върнете я сега. Сея я. Трябва да има и моркови. Да, ще ги засея. Колко повече храна имаме, толкова по-добре, ако ги засяваме, ще имаме повече шансове за оцеляване, за храна. Да, ти можеш да дикля. Ей, ти основно. Основното е това. Всъщност се казва мъжът, който лежи без съзнание на пак. Това се казва. Добре, пак не ми трябва техник, но ще имам нужда от нови гази. И това мисля да е от този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за Алтай Мехмед и до скоро!